поляна. Другата си Така. напред. Моля? Другата си напред. Другата си е там, където си стои, до шията, до седлото. Ай, зави го към мене наляво. Лявата ръка. Така, изправи хубаво гръбчето. Изправи хубаво гръбчето и само дърпаш. Дърпаш, дърпаш. Така по-лесно. Малко наляво пак. Давай, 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 давай. Така, прибираме лявата ръка и дърпаме само надясно. Пак така, по същия начин. И като дърпаш половите, да завиваш, риташ го с петички, да завие. По-добре. Ай, стои го на място сега. Не дигай ръцете така. Не дигай, долу ръцете. Само че трябва да си скъсиш половите малко. Скъси си половите малко. Така. Винаги трябва да гледаш половите. Като ги хваниш, да са ръцете пред седлото. Давай напред. Не, давай. Айде. Айде. Няма бъркаш речника на коня. Той не разбира. Той си има 3 думи, разбира и ти няма. Трябва да държиш винаги ръчичка. Така. И шията да му гледа, да е изправена напред. Права. Айде сега се опитай да подминиш тук тази част, където пак ти прави някакви номера. Давай, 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 напред. Значи краката веднага в него. Рите. Рите, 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 рите. Ритай, цъкай. Не натам, не натам. Пак дигаш ръката нагоре. Айде нагоре сега. Нагоре, не. Давай, давай, давай. Дръж, дръж. Не, ма. Какво стана? Абе, фани си половите, бе, обичай. Абе, фани си половите, бе. Какво правиш, бе?